Здравейте, казвам се Олга и това видео е изцяло генерирано от изкуствения интелект. В днешния конкурентен дигитален свят, да бъдеш напред означава да следиш своите конкуренти. Анализирането на техните уеб-сайтове е от съществено значение за оптимизиране на собствените ви стратегии, било то за съдържание, SEO или потребителско изживяване. Ето защо трябва да започнете днес. Защо да анализирате уеб-сайтовете на конкурентите? Идентифицирайте основните си конкуренти и техните силни страни. Разберете тяхната стратегия за съдържание и поведението на потребителите. Научете как привличат платен трафик и оптимизират своето SEO. Намерете възможности за подобряване на вашия собствен уебсайт и услуги. Как можете да се възползвате от анализа на конкурентите? Подобрете оптимизацията на линковата среда, за да се класирате по-добре в резултатите от търсенето. Създайте по-ефективна стратегия за съдържание, която привлича внимание. Разберете силните и слабите страни на продуктите, за да надминете конкурентите си. Използвайте прозрения за стратегии за платен трафик и ангажираност на потребителите. Но ето го тайното оръжие – Crowdy чатбот. С Crowdy можете да превърнете трафика на уебсайта в реални продажби, като предоставяте незабавни отговори, персонализирани препоръки и оптимизирани потребителски изживявания. Ангажирайте посетителите незабавно и увеличете удовлетворението, като същевременно получавате ценни анализи за прецизиране на вашите стратегии и оптимизиране на продажбената фуния. Готови ли сте да оставите конкуренцията си зад себе си? Внедрете Crowdy и превърнете всяко взаимодействие във възможност за растеж.